И ето нашето капково. Тук имаме регулатор на налягането. Тук имаме филтър. Цялото капково се захранва от маркуч, който идва чак от чушмата. Имаме основна тръба полиетилен Фи-32. И след това лентов капков маркуч Фи-17. Дюзите са на 30 см разстояние. Това тук, което се вижда в момента, е домат. Много хубав. Това тук пак е домат. Разклоненията, ето ги как са направени. Когато до година правя следващото капково, може би ще сложа и с кранчета. Фи-32 тръбата, за да не се гъни, са направени скоби от електроди и така са забучени. По този начин така е прехванат и лентовия кабел по средата и в края, за да не го духа вятъра. В смисъл, когато не поливаш, той е празен, олеква и вятър силен може да го раздуха наляво надясно. Тук имаме краставица. И до година и тук ще се прави капково. Затова съм пуснал магистралата Фи-32 по-дълга. Как хубаво си капи! Кап, кап, кап! Навсякъде гледай, само си гледай как. Ето и при краставичката. Ето и тук. И както виждате, капката докато капне, веднага попива. Не прави локви. Капковото полива в дълбочина 30 см. За повече информация се обадете към господин Валери Савов. Той може да ви изработи такова капково. Телефон за контакт 0898 780 463. Това е. Довиждане!